Ядрено-магнитния резонанс няма аналог в България. За закупуването му правителството отпусна 2 милиона и 700 хиляди лева. Прецизната апаратура е част от модернизацията на армията, която ще се използва освен за диагностика на различни заболявания и за експертиза на военнослужащи и кандидати за военна служба. Академията е институция в държавата. С този подход и с постоянното насищане с апаратура, която да подпомага качествена дейност по здравеопазването, ние ще продължим да подкрепиме ръководството на Военно-медицинска академия. Затова и към останалите структури в държавата, които се занимават с областта на здравеопазването, без да съм военен, бих казал равни с по Военно-медицинска академия. Ядрено-магнитния резонанс е оборудван с допълнителни системи, които дават възможност за взимане на биопсия от почти невидими за ехограф образования, както и за диагностика на карцином на простатата. Апаратът е закупен заедно с модерен ехограф БК-3000. Целта е прецизна диагностика на рака на простатата и определяне на малки суспектни зони, които да бъдат биопсирани и по този начин да бъде поставена ранна диагноза на рака на простатата. Изображенията, които се получават, могат да бъдат включени в система за пренос на образи, независимо в коя точка на страната или света, обясни началникът на Военно-медицинска академия, бригаден генерал Венцислав Мотовчийски. Това е направено и с цел всичките ни бази, които са извън София, където имат съвременна апаратура, но дефицита на специалистите е много голям. Апаратурата не прави само добрата болница. Правят я хората вътре, които могат да интерпретират това, което става с тези апарати. Затова ние имаме такава връзка с периферните болници и могат да се осъществява истинска телемедицина. Едно от основните направления за развитие на военната медицина е да има телемедицина. Аз лично съм видял още преди 10 години как американците пренасяха образите си от Ирак и от Афганистан и ги интерпретираха в Ланштул в Германия. Още тогава ми беше мечта да го видя някой ден тук и в България това нещо. Е, вече е факт. Съвсем скоро академията ще се здобие с нов ангиографски апарат, както и такъв за борба с мозъчните инсулти, който отново няма аналог в България. Регионалните болници ще получат нови рентгенови апарати. На финала са и ремонтите на 4 от клиниките на Софийската болница, а до края на годината ще бъдат обновени още 4.